Много е важно, когато се наслаждаваш на едно хубаво питие, или с шоколад, или с батеми, без значение, е да имаш и хубава музика. Това са неща, които вероятно ги знаете абсолютно всички, но не ги правите вече. Не ги правите поради простата причина, защото сте забравили как да живеете. Сигурен съм. В стремежа си да натрупате състояние, поредния имот, поредната кола или там някаква друга голесотийка, вие сте забравили как да живеете. И за това аз ви напомням. Евентуално. Тази напитка е уникална. Уникално е, бе. Уникално е, хора. Просто сте забравили как да живеете. Знам, че мнозина сега, които гледат това видео, ще кажат, да, бе, то говори глупости, прави се на интересен. Не се права на интересен. Знам, че сте забравили да живеете. Поради стремежа за трупане на състояние. Състояние много. Поредните имоти, коли и така нататък. Сте забравили как да живеете. Това са подробности. Аз знам как да живея. Не държиме на материалните неща. Честно казвам. Има двама човека, които ме познават много добре и знаят, че аз не държа на материалните неща. Защото те са преходни. Днеска ги имаш, утре ги нямаш. Така че. Но този момент, извинявам се, обърках стъпките първо с уискито. Хора. Все едно, че правим секс. Толкова е хубаво. Толкова е хубаво. Сякаш правя секс. Експлозия. От вкуса на уискито. С шоколада. Бомба. Експлозия. Вау. И след това още малко. Не забравяйте да живеете. Не забравяйте да живеете. Стига толкова състояние. Стига толкова материални неща. Не забравяйте да живеете. Лека вечер от мене. Не забравяйте да живеете.